Колко алкохол мога да пия по време на бременност? През първите 12 гестационни седмици, когато бебето ви се развива най-бързо и когато се оформят органи и системи, е най-добре напълно да спрете алкохола. След 12-та гестационна седмица, когато вече е оформена плацентата, се препоръчва на бременните да консумират не повече от 1-2 глътки вино или бира на седмица. Въпреки че няма достатъчно доказателства за въздействието на ограничената консумация на алкохол върху развитието на бебето, тежкото пиене по време на бременността е изключително вредно за вашето бебе. То може да предизвика фетален алкохолен синдром, състояние, което ще причини умствени и физически проблеми на вашето дете.